А сега, уважаеми дами и господа, имам изключителното удоволствие на сцената да поканя една моя любима, наистина любима певица. Господ я е надарил с прекрасен глас, но и с много голямо, щедро и отзивчиво сърце. И от името на всички родители искам да благодаря за това, че откликва на всяка инициатива на училищното настоятелство. Вашите аплодисменти за изключителната Ралица от фамилия Тоника. Благодаря. Още има люлякови нощи, невиждащи очи, притулен час. Още има люлякови нощи, безумия от закъсняла страст. Минути непонятни и крилати, нетърпеливи жестове, слова, които те спасяват без остатък от вечната мълва. Още има люлякови нощи, невиждащи очи, притулен час. Още има безумия от закъсняла страст. И ето я пределната отплата, един акорд отсложен после слов. И доловили той звук сърцата, умират разрушени от любов. Има люлякови нощи, още има люлякови нощи. И ето я пределната отплата, един акорд отсложен после слов. И доловили той звук сърцата, умират разрушени от